Седнали сте, добре. Окей, ами почваме. Така, първо повечето от вас ме познават, но може би не всички, да кажа някои думи за мен. Казвам се Найден Гочев, занимавам се от 10 години с програмиране. Писал съм в доста фирми, на доста технологии. Писал съм повечето на Java, писал съм малко на C#, писал съм малко даже на PHP. Писал съм даже на Objective-C, което беше ужасно и повечето хора ме знаят като Джолк. Така, преди да мина към лекцията, искам да кажа някои думи за българската Java потребителска група. Българската Java потребителска група е non-profit organization, която ние сме регистрирали и общо взето всеки месец провеждаме семинари. Отляво е сайта на въпросната организация java.bg.org. Може да видите сайта, имаме различни евенти, там пише 9999 спити бири. Ще имаме евенти за Scala, ще имаме евенти за ActiveMQ, общо за следващите 2 месеца. Отдясно е Google група, в която всеки, включително и студенти, не е нужда да си някакъв супергерой, за да пишеш въпроси. Това е mailing list. Повече не знаят какво е mailing list, нещо като форум, само че нещата ви идват на мейл. Тоест не е нужда да го отварят. Веднъж като се регистрирате, веднъж като се джойнете, получавате мейловете на вашия имейл. Така. Днес ще говорим за Rapid Application Development с Java. Колко от вас знаят какво е Rapid Application Development? Добре, 10 човека. Така, Rapid Application Development е просто начин за писане на софтуер, който общо взето изхвърля голяма част от планирането и общо взето се фокусира върху девелопмента на софтуер. Това е, нищо повече. Не е да пишем бързо, въпреки че видим, че всъщност се пише бързо, а е по-скоро начин за писане на софтуер. Без паника, няма да си говорим за никакви agile методологии, няма да си говорим за waterfall, няма да си говорим за никакви такива бузи. Това, което ще правим, ще правим development. От кое имате нужда, за да направите примерите, които аз ще направя днес? Значи имате нужда от някаква идея за Java, независимо какво. Eclipse, идея, може да минете даже без идея. Имате нужда от Maven. Maven е build tool, много известен в Java света, подобен е на NuGet. Не знам в PHP как се казваше там, композитор или какво беше. PHP няма билдове. Това да го показваш предния път, как ли е? Важно е, че за Maven трябва да сте сетнали Java Home променливата да ви сочи към къде ви е качена Java-та. Тъй като Maven, за да намери къде ви е Java-та, ползва тази променлива. Мога ползвате и Java 7 и Java 8. Java 8 вече е на повече от една година, между другото. На година и 3-4 дни, така че ако още някой изучава Java 7, shame on them. И ще ползвам някакъв SQL сервер, в случая ще ползвам MySQL. Така. Всъщност това е, направо минаваме към писането на кода. Така, тъй като времето е доста ограничено, макар че почваме почти по план, повече от нещата, които ще ви показвам, ги имам копирани, така да се каже, но ще ги обяснявам едно по едно. Целта ми е не да пиша и да правя правописни грешки и вие да казвате, изпусна с точката и запетая, а по-скоро да ви обясна какво трябва да направите, за да разработите едно приложение с Spring Boot. Така, за целта пускате си Eclipse или вашето IDE, няма значение, и правите Maven проект. В случай аз ще правя някакъв simple Maven проект, ще го кръста org.gochev, ще го кръстя Spring Rapid Application Development Conf. Така, примерът, който ще ви покажа, го има качен на GitHub и съответно след лекцията ще ви кажа къде е URL-а, ако някой иска да си го дръпне и съответно да си го пусне вкъщи или да го разгледа по-внимателно, да експериментира и така нататък. Така, това нещо, което аз отворих, което се казва pom.xml, но не се вижда отляво, това е нещо като dependency.xml, така да го наречем, в Maven. Още след това в него има версия, има група ID на вашия проект, има име на вашия проект, има версия на вашия проект. И още след това тук мога да изредите депенденцията във вашия проект. В случая аз добавям следното dependency. Казвам, че parent проекта ще ми е Spring Boot Starter. Това Spring Boot Starter е, така да се каже, разработка на Spring или на Pivotal, както в момента се казват, която ви позволява много бързо вие да стартирате и да пишете Spring приложения, без да правите много конфигурация. И съответно аз казвам, че искам да ползвам Spring Boot Starter Web, т.е. Web частта на този Spring Boot Project. След като съм си добавил аз тоя pom.xml, нещо, което ми остава да направя е да си направя един клас,
Това ще го сложим така в пакета Hello. Ще кръстим как съм кръстил Simple Controller. Така. Добре. Този контролер е всъщност нещо като нашия entry point в нашия Spring Boot application. Какво представлява този entry point? Значи първо това е един клас, който е анотиран с контролер, тъй като той ще е някакъв контролер, който ще отговаря на някакви HTTP заявки. Той още взето има един метод, е този метод home, който ще отговаря на request mapping-а на клона. С други думи, ако отворите на клона, ще се викне този метод и този метод общо взето връща response body, т.е. връща точно това, което вие връщате като string, така да се каже, и в случая ще върне Hello World. Следващата част, която ни трябва за Spring Boot Application е да стартираме, така да се каже, Spring Boot Application и всъщност това е един ред main метод с един ред, който казва Spring Application, стартирай ми тоя контролер. Това е. На практика, ако... Ебен сега как е интернета и дали има. Ако дам run, ще видим, че казва Hello, контролер стартиран за 2 секунди. Тоест няма нужда да чакате вие Internet Information Service или каквото и друго да е, да ви стартира по 50 минути. За 2 секунди стартира и виждате Hello World. Ето. Това е Web Application. Бам! Нищо друго. Тъй като ние всъщност ще направим нашия Web Application да е доста по-сложен, ще ми трябва да стартирам един MySQL сервер. Така. Съответно от тук нищо не научихме. Научихме, че това отговаря на наклонена. С други думи, ако отворя просто наклонена, ще ми се пусне този контролер, той ще ми отпечата Hello World и аз ще видя Hello World. До тук не е много big deal. Сега, в моята презентация като цяло е разделена на две части. Едната е как вие да се напишете Web Application с всички леери за разработка на един Web Application на Java, без да ползвате никакви странни wizards, никакви странни code generation, никакви странни неща, които нямате идея откъде идват, какво значат и защо са там. Втората ми част, за която се надявам да стигне време, е другия way. Ако вие се кефите на генериране, как да си изгенерирате много бързо application? Да се надяваме, че стигне време за втората част, ако не стигне време за втората част, ще се запиша на Lightning Talk. Така. Сега, естествено, никой не го кефи да има някакъв странен клас, който е хем application, хем контролер, хем какво ли не. За тази цел, аз още взето ще направя един нов клас, който ще го кръста application. И в него ще сложа логиката за самия application. С други думи, в него ще сложа само то main метод, който беше от другия клас. Да са по-разделени нещата. Сега, ако така пусна моето приложение... Стоп. Къш. Да, това е дали го пускам като Spring Boot Application или Java Application, не се тая, това е нормален Java Application. Ако го пуснеш, видя, че не работи. Що не работи? Причината е, че той application се стартира, обаче той по никакъв начин не регистрира този контролер, който е добавен тук. Тъй като той не знае, че има някакви други класове, които той ще трябва да гледа за нещо. За да знае, има една допълнителна анотация, наречена Component Scan. Component Scan може да кажете кой пакет да сканира, но ако и кажете нищо, то сканира всички пакети от текущия навътре. С други думи, минава целия, при стартиране Spring минава, вижда всички анотации, които се сложи на другите класове. Ако има контролер, ако има сервис, ако има компонент и ги регистрира като контролер, сервис или каквато анотация се сложи. Всъщност, слагайки този ред, вие получавате едно сравнително, поне разделено приложение, което работи по абсолютно същия начин. Така, но тук е нищо интересно. Сега, ще искаме да си направим клас за някакво entity. Нещо, което ще бъде записано в базата, да кажем article. Го сложим в пакета Hello Model, например. Сега, хубаво ние ще искаме да го използваме. Някои от вас може би са присъствали на моята лекция в софтуни за Hibernate и Java Persistence API, но в момента ние не можем да сложим entity, тъй като не сме сложили тази библиотека или тази зависимост, че ние искаме да ползваме Hibernate или искаме да ползваме JPA и съответно толкова аз го няма. За да го имаме, ние трябва да си апдейтнем малко нашите dependency-та. Как да ги апдейтнем? Ми трябва да добавим още няколко dependency-та. Какво добавих аз подред? Първото нещо, което добавих е Spring Data JPA. Всъщност, когато се селектне, сигурно се вижда по-кофти. Spring Data JPA е
подпроект на Spring, който ни позволява по-лесно и по-бързо да правим интеграция с Java Persistence API през Spring. Ще видим след малко какво толкова ни позволява. Второто нещо е, че искаме да ползваме Hibernate Entity Manager. И ако си спомнят някой от вас или ако са ползвали Hibernate без Maven, ще знаят, че трябва да копирате 20 джара във вашето приложение, за да проработи. Тук слагаме, че искаме да депендваме само на Entity Manager, който ще ни дигне Java Persistence Entity контекста. Съответно той пък ще види, аха, аз имам нужда от еди какви си джарове на Hibernate и всичките тия неща ще бъдат свалени за вас. Следващото нещо, което не е задължително да ползвате, но е препоръчително, това е Connection Pool, който е много high performance. Аз и друг път съм го споменавал, Spring го препоръчват, аз съм го ползвал за два реални проекти, наистина е як и бърз. Алтернатива на този Connection Pool е да ползвате C3PO. C3PO Connection Pool, доста известен в Java света от сигурно от 8 години. И последното нещо, което съм добавил е MySQL Connector. MySQL Connector е драйвер, JDBC драйвер за връзка с MySQL база данни от Java. Това е. Съответно, в момента, в който аз ги добавя тия неща, мога да го билд наведнъж. Това сигурно няма са билдни, защото ще измрънка, че тук имам. Добре. Вече аз имам entity анотацията и съответно мога да си направя моето entity за article. Тъй, правя ще го копна. Това entity няма нищо странно в него. Общо взето има едно ID, което е с generation type auto, което е primary key на нашото entity, има един title и един content. Нали, article има title и content. Може да имаме дати и какво друго се сетим. И имаме getter и setter за всичките неща. То serial version ID, някои от вас може би знаят, но като цяло е препоръчително всички serializable неща и всъщност всички entity-та да имат такъв serial version ID. Не е задължително, той всъщност представлява, когато вие сериализирате обекта и след това се десериализира този обект, се проверява дали version ID-то на сериализирания е също като version ID-то на десериализирания. Това ако искате вие да пускате някакви различни версии на вашето приложение, искате в някакъв момент да щупите някакъв стар клас, някой ако се е записал старите класове, да не се десериализират в нови. Така, това е нашия артикъл. Сега, до тук хубаво. Обаче, ние нямаме никаква конфигурация на нашата база. Нямаме нищо, което да знае къде ни е базата, къде ни е MySQL сервера, съответно какъв юзернейм и каква парола да се ползва и така нататък. Та цялата история в Spring Properties се намира и се описва в един property файл. Този property файл се нарича Application Properties и изглежда ей така. Тук знам, че не се вижда, но тук ще се види. Още взето, в него Spring са ви дали някакви property, които вие могат да дефинирате. Като например, Data Source URL, къде се намира базата. Тоест, кой ще е нашия Data Source, който всъщност ние ще ползваме за връзка с базата. Какъв е юзернейма и паролата за тази база. Кой е драйвера, който искаме да ползваме? Това е драйвера на MySQL, защото ние искаме да ползваме JDBC драйвера за MySQL. Съответно има неща като Open in View. Open in View е когато вие в View-то, в някаква ваша страница искате да лоудвате нещо, което още не е заредено от базата, Spring ви дава един допълнителен филтър, който ви позволява да имате истинска сесия по време на рендеринг на страницата, така че никога да не ви гръмне някакъв lazy initialization exception или някакъв друг exception, защото примерно връзката с базата е затворена. Ние няма да ползваме такова нещо, така че е false. Show SQL, ако искаме да си виждаме SQL в конзолата. Много сложим true, че искаме да ползваме MySQL диалект, че искаме още да генерираме DDL-а, т.е. да апдейтнем базата на база на entity-те, които ние сме описали. И съответно разни други неща, които са свързани с това Hikiri Data Source от рода на дали да кешира prepare statement, колко да е кеш сайза и т.н. и т.н. и т.н. Така, преди да продължим. Какво беше? Delete ли беше? Drop ли беше? Drop. Тъй като може би има някакви неща. Така, имаме празна база.
която не знам колко се вижда, но казва empty set, няма никакви таблици в нея. Така. След като сме направили всъщност всичко това, ни остава да имаме някакъв начин за достъп до това entity. Тоест да имаме някакъв начин ние да четем това entity или да изпълняваме крит операция върху това entity, върху този артикъл, защото ние ще искаме да създаваме нови артикли, да ги изтриваме, да ги редактираме и т.н. За тази цел, съответно ще направим още един клас в някакъв пакет, например репозитори. Тук да кажа нещо, има там един стил, който обяснява защо, но като цяло, когато се креейтвате пакети, namespace-ове или не дай се Боже там как се казва във вашия език, в който пишете нещото, е добре всички пакети да са в единствено число, не, не репозитори, сервисес и така нататък. Така, това е нашото репозитори. То няма никакъв код в него на практика. То е празен интерфейс, който наследява Paging and Sorting репозитори, което е интерфейс, който идва от Spring. Казваме, че това ще е репозитори върху нашите артикли и съответно, че това ще е регистрирано репозитори, седи какво си име, аз съм го изнесъл като константа. Не е задължително да е като константа. Нали, всъщност, ако пишете на някакви чупени езици като C-Sharp, не мога да дефинирате константи в интерфейс. Няма константи в интерфейси! Как ще го направите? Не може да го направите. Така. Що би сложил константа в интерфейс? Защото няма да имаш клас в случая. Всъщност, искаш да имаш някакъв сервис? А, да, да кажа нещо. Ако за важни въпроси, между другото, за важни въпроси, нали, оставете ги да ги дискутираме след лекцията, тъй като няма време. За заяждащи въпроси може, нали, защото не е отнема време. Та, имаш един интерфейс, ти ще имаш 50 000 имплементации на този интерфейс, искаш хората по някакъв начин да ги заменят. Къде стоиш името, под което искаш да регистрираш тия имплементации? Ще ги дефинираш в нов клас или ще ги носиш във всичките тия 50 имплементации? Къде ще го сложиш? Къде ще това име, под което ще ти отговаря текущия алиас на имплементация? Много удобно да мога да сложиш в интерфейс. Лично аз съм писал, ползвам Microsoft Unity, това много ми пречи. Така, всъщност регистрираме някакво репозитори. Сега нещата би трябвало да работят, обаче не е хубаво да ги пробваме. Как ще ги пробваме? За сега още въобще не пишем web. Нямаме никакви контролери, нямаме нищо. За тази цел ще искаме, общо взето в нашия main метод, да си вземем репозиторито. С други думи, manual ние ще кажем, давай, изтрих един ред повече. Ще кажем, взимаме контекста, който ни е създал Spring, и казваме, от този контекст, да, бърз начин да не знаем името на лудия клас. Затова не си бях срещу никога, човек. Просто не си бях срещу никога. Обаче стара, да. Важно е да научи някакъв клас, дед го има, че трябва да цъкаш още веднъж надолу. Искаме да вземем от контекста бина, който ни е имплементация на този интерфейс и е това име. Не подмятаме странни имена и така нататък. След като вземем това репозитори, искаме да създадем нов артикъл, да му сложим някакъв контент и тайтъл и да го сейвнем. На практика това, ако го пуснем, добре, port already exists, всъщност, дай тук ще направя, да ми спре application след като мине, ако не гръмне, не се знае дали е гръмнало, но ако дам show tables в базата, ще видя, че вече имам таблица article. И ако дам select звезда from article, ще видя, че наистина имам записан сам контент и hello world. С други думи, работи ни сейвването. Хубаво е, работи ни сейвването. Имаме някакъв proof of concept, че нещата може би бачкат. Да, добре да си направите някакъв тест. Нямаме време да направим тест. Така, следващото нещо, което ни трябва, хубаво е да го направим ние, това да е web. Нали, да е web application. За тази цел ние вече тук имаме един контролер, който ни е мапнат на наклона, който ни не трябва да казва Hello World. И общо взето ние ще фанем и ще го променим. С други думи, нашия контролер ще го направим да изглежда ей така. Ще окръстим Index контролер, защото Hello контролер е малко криво и странно.
И когато отворим ние на клона черта, той ще ни отваря index.gsp. Ние още нямаме index.gsp, съответно той няма да намери такъв файл index.gsp, ще трябва да създадем index.gsp. Но като цяло, това е един прост контролер, който общо взето само ни... Да, абсурд да ми стигне времето. Упс. И имаме някакъв index.gsp файл, който в момента нищо не прави, само казва здрасти, аз съм GSP. Сега, това е малко очудващо се, когато за първи път го направите и го пуснете. Тъй като това, което ще видите, е, че виждате контента на GSP-то. Т.е. друго дума, няма никаква интерпретация и нищо друго. Причината за това е, че Spring по принцип повече бутат един View Engine, наречен Time Leaf. Казва, че GSP е много старо, то е, така да кажа, obfuscated, не е толкова препочитано да го ползвате, но GSP-то е най-бързия рендеринг енджин в момента за Java и е най-използвания. Така че ние искаме да го ползваме. За да кажем на Spring Pitch, не ме интересува какво мислиш и какво искаш. Искам да си ползвам GSP-та. В PoXML-а трябва да добавите още едно dependency, което използва, тъй като аз пускам в момента върху Tomcat. Tomcat-а не съм го инсталирал, не съм го свалил. Spring си пуска Tomcat, когато стартирате application. Embedded. Няма сървъри, няма странни конфигурации, всичко, което сте видяли, това е всичко, което трябва. Тато казваме, искам да ползвам Jasper плъгина. Jasper е всъщност GSP компилатора на Tomcat. Но аз искам да имам GSP компилатор. Освен това dependency, въпреки че това dependency ни е напълно достатъчно, за да спестим малко време ще добавим и GSTL. GSTL идва от Java Standard Tag Library. Или това е библиотека с тагове за разработване на веб-приложения за Java. Там може да напишете неща като for each, да отпечатате нещо, да имате форматирания, локализации и всякакви такива неща. Здравей думи, в случая нищо не правим, освен да добавим тия две dependency-та. Да видим, мисля, че не съм го спрял. Така, сега ако го пуснем, би трябвало да видим Hello, I'm a GSP. Тоест нещата вече работят, GSP-то по някакъв начин функционира. Сега това GSP на нас не ни върши никаква работа. Не? Ние ще искаме всъщност да отпечатаме някакви неща. За да използваме то таг, за който аз ви казах, в това GSP, което го кръстихме индекс, което всичките индекси е, трябва да добавим още взето, че искаме да ползваме тоя таглип. Тоест тоя таглип си има URI и казваме, искаме с префикс C да го ползваш, съответно вече като напишем C, опишем неща като for each, да и така нататък, и така нататък. С други думи, ние ще искаме да направим едно GSP, което да ни отпечатва нашите артикли. И какво представлява това GSP? Казва for each, в променливата артикъл ми запиши нещо, което се намира в view-то под име articles. Също това не е в view-то, а нещата то тръгва и почва да го търси подред. Първо търси дали в page има променлива с такова име. Ако няма, има ли в request? Ако няма, има ли в сесията? Ако няма, има ли в application? С други думи, от най-малкото тръгва към най-голямото да намери нещо с име articles. Това в чупените скоби всъщност се нарича GSP Expression Language. Това е много простичък. Още дето нямате getter и setter, използвате точки. И всъщност първоначалното му име е било SPEL, което означава Simplest Possible Expression Language. Разликата между това и там, как се кажеш, Razer, какво беше на .NET, е, че тук си пишете на XML. В смисъл, това си е валиден XML. Това не смесвате два езика в един файл. Да смесвате два езика в един файл, повърня. Защото всичко, които пишат на два езика в един файл, това е анти-паттерн и никой никога не трябва да го прави. Освен ако напишете Hello World. И в случая какво правим? Итерираме с for each и в параграф печатаме title на article и контента на article. Нищо повече. Естествено, ние още не сме написали тия артикли откъде идват. И не сме ги заредили. Ама вероятно повечето от вас може да се усетят, че кода за зареждане на артикли ще е доста лесен. Общо взето тук ще си вземем това нашето репозитори и ще го запишем. Ще запишем артиклите, които имаме в базата под ключ article. С други думи,
Не, сега сме още назад. Други думи, имаме нещо е такова. Какви са тия магии? Ами Spring е Dependency Injection Container. С други думи, тъй като той ми създава контролер, аз мога да кажа, ами моя контролер ще иска да му auto-wirenеш и да му свържеш нещо с еди къв си qualifier, пак трябва тази константа. Ако не я кажеш, той ще направи един скан, дай ми всички, дай ми последната имплементация, която екстендва този интерфейс, нали? Това е по-бавно. Винаги е добре да кажеш с какво име, защото лукъпа по име е доста по-бърз. В случая ние нямаме въобще имплементация. Spring ще ни даде имплементация на това репозитори, въпреки че ние имаме само интерфейс. Казваме, че искаме да ползваме това article репозитори и съответно в нашия контролер казваме дай ми всички артикли. Тук мога да видим какви методи има. Има find all, find one, има delete, който приема article, има общо взето всички крът операции. Ще ми върне всички артикли и аз ще ги сложа в модела. Отново, само казвам, че моят контролер очаква да му се подаде модел. Spring ще подаде модел, който после ще го има видим в GSP-то, което отварям. И в случай аз казвам, имам нужда от модел, в модела ще ми добавиш атрибут articles, артиклите, които са били върнати. Това е. Не е супер rocket science. Сега няма да говорим за тестване. Мога да ползвате това да е dependency injection през конструктора. Няма проблеми. И да е по-тест friendly, за да може да направите тест. Мога да добавите getter и setter. Мога да сложите това да е dependent. Те анотации мога да сложите на setter, мога да сложите на getter. Всякак ще работи. А въобще аз съм го сложил с най-малко код possible, така да се каже. Така. Ако това го отпечатам, го пусна, ще видя Hello World Some Content. Тоест имаме наистина някакъв артикъл, който се печата. Сега това хубаво, ама я да видим какво ще стане, ако добавим малко повече артикли. Не. Повечето хора, които пишат код, понякога, на някакъв такъв момент, спират с кода. Казват, ай, супер, готови сме. Сега тук какво съм направил? Още дето нищо странно. Имам някакво репозитори в един цикъл, праскам 100 артикъла. Нали? Нищо странно. Ако го рънна, той би трябвало, освен моя артикъл сам контент, да ми генерира още стотина. Бум-бум-бум. Виждаме тук даже заявките, тъй като добавихме Show SQL. Казваме insert. Може да се добави да ви се показват и ведоцата на параметрите, ако искате за дебъг. Ама мога да е security risk, затова се добавя отделно. Съответно, ако отпечатаме, ще видим всичките тия артикли на един пейдж. А не е много cool. Мисля, не е много cool, защото ще трябва, ако имате 10 000. Всичко ще гръмне. Сега, тук на помощ идва супер удобните неща. Тъй като ние имплементирахме репозиторито Paging and Sorting репозитори, всеки от методите за find има опционален параметър, който може да подаде pageable. Този опционален параметър pageable ни позволява ние да подадем кой пейдж искаме да получим, колко да ни е голям пейджа, колко да ни е голям сайза, какво да ни е сортирането и тъна и тъна. Без ние да си апдейтваме някакви заявки с лимити, без ние да добавяме order by и всякакви такива магии. И като цяло, какво ни трябва ние да направим? Единственото, което ни трябва да кажем, абе искам да ми подадеш и един pageable обект тук и да ползвам този pageable обект нататък на репозиторито, за да си взема артиклите. Съответно, ако това го пуснем, само че я да ги закоментираме тия, за да не ми направи още 100. Нямаме нужда от толкова много. Ако го пуснем, ако го пуснем, проблема е, че тогава той е контролер. Вече не ми връща iterable, а ми връща обект наречен page. Тъй като този page вече има информация за неща като колко са, от коя до коя страница ние виждаме, колко е сайза на страницата, коя е текущата страница и така нататък.
случая аз няма да отпечатвам всичката тая информация, още взето само искам да взема контента, за да ми проработи GSP-то, да ви покажа нещо много кул според мен. Всъщност виждате, че в момента печатат 20 артикла. Не знам колко от вас виждат, но са 20. Причината е, че си има дефалтни стойности за печатане и по дефалт сайза е 20. Вие мога да кажете какъв да бъде. Но нещо повече мога да кажете даже на текущата заявка. Искам сайза да ми е 5. То сайз и то параметър автоматично ще се подаде като част от тония pageable обект и автоматично той ще бъде подаден на репозиторито и то автоматично ще ви върне 5. За други ми вече виждате, че ако искате да си направите някакъв пейджър и някакъв пейджинг, не е нужно да правите нищо друго на сервер сайт. Единственото, което е нужно в линковете за Next Previous Page от един или кой си пейдж, е да подадете точните параметри, което е доста кул. Тия параметри са дефинирани, може да ги оверайднете ако искате, но като цяло е нещо, което не че не е препоръчително, ми не е много common. Имената им са доста готини. Така, за една част от демото няма да има време сигурност, но искам да ви покажа още нещо. Сега, до тук хубаво направихме някакви неща, обаче е добре да имаме някакъв крът операция върху тия артикли. За тази цел ще се креатна един пакет, наречен клас, накажем Article Controller. То Article Controller ще ми е backend Article Controller. С други думи, той ще ми е админската част за добавяне, изтриване, редактиране и така нататък на артикли. Така, фигало съм го слушал. То Article Controller има мапинг на админ артикъл. Най- така съм решил. Ще използва естествено артикъл репозиторито. Ще има view. View ще е едва да не е листъра. В него ще е абсолютно същия код, който ние досега имахме на индекс контролера, само че ми отваря admin article view. Ще има add. На add-а какво прави? Ами той получава article, който ни се подава от формата. Има binding result. В този binding result може да имаме валидация, да видим има ли грешки, ако някой е въвел нещо грешно и така нататък. Ако е въвел нещо грешно, ми отваря edit view-то. Ако е правилно, save ми article и отново ми отваря листъра. Add метода какво прави? Добавя нов артикъл, за да има някакъв празен артикъл във формата и отново ми отваря edit view-то. Ако искам да едитна точно определен артикъл, викам edit, подавам ID на артикъл, намирам този артикъл по това ID, добавям този артикъл в view-то и отварям edit GSP-то. И последното е remove, когато изтривате артикъл, общо взето няма валидация, подавам някакво ID, викам изтрий ми го и правя редирект към view-то. Що редирект? Да видите как се прави редирект. Ако искате да правите редирект, то ще взето слагате само редирект две точки. Така. В случая ни трябва само тия GSP-та, които аз за съжаление съм забутал в админ артикъл. Тук са edit GSP. Edit GSP-то няма като цяло много странни неща. То общо взето си е форма, Spring форма, може да ползвате и нормална форма. Казва към къде ще поства. Казвате, ако искате да има грешки, да се показват тия грешки, има инпути. Input за това, input за онова и submit. Напълно нормална, стандартна HTML форма също върши работа. View-то, или в случая нашия листър, е горе-долу copy-paste на листъра, който ни беше в другата част. Която беше публичната част. Разликата е, че имам тук операции, една колона и имам линк за edit, линк за изтриване и линк за добавяне. Сега, ако го пуснем това нещо и едва да би проработил, но все пак тук нещата си бачкат. Ако отворим admin article view, ще видя на моята грозна таблица, не ползвайте таблици, която мога да видя всички артикли, мога да ги едитна, мога да ти да кажа
табак. Това табак се сейва, мога да кажа и стрима, не мога да добавя нов. Крут операция. А последното нещо, което искам да ви покажа, надявам се, че на 2 минути, е много често вие искате този админ да си го защитите. Зарови да ми този админ да не го отваря всеки. За тази цел ще направим един клас, наречен Security Config. В този клас Security Config, това ще добавим и Spring Security, ще добавим някаква конфигурация за нашото security. В случая конфигурацията, ще ги грешките ще махнат като добавя видеотеката, но всички неща в Asset, CSS, Fonts, бла-бла-бла-бла, искам да бъдат позволени. Ще искам да имам in-memory, защото не искам да се занимавам да правя още едно entity и така нататък, да имам user с парола, парола, който да е user, и admin с парола, парола, който да е admin и да е user. И имам security, което казва логин и наклонена за всички са позволени, а админ наклонена, админ всичко е позволено само за админ. Това не е цялата конфигурация. Единственото, което ни трябва, е да си добавим dependency, което е dependency-то за Spring Security, което е ей това, което казва, искам да ползвам Spring Security и искам да ползвам един допълнителен taglib за Spring Security, за който няма да стане време да го видите. В момента, в който аз пусна тоя application, ако сега се опитам да отворя админ, ще ми кажа няма пейдж, но причината е, че той ще се опита да ми намери такъв логин GSP. А такъв логин GSP няма, такъв контролер още няма. Трябва да се направите един логин контролер с една логин форма, която има качена в GitHub, в екзампъла, която може да да може да аутентификейтните и да аксесните тези другите URL, които ние сме казали. Първият URL да си остава accessible за всички. С други думи, за да добавим ния authentication, не ни е нужно много-много нищо, освен 10 реда, няма XML, не знам за вас, аз мразя XML, всъщност тук нямаш никакъв XML, освен в dependency-та. Какво искаме ние да защитим, така да се каже. Ами това е, има още едно демо, което явно ще запиша Lightning Talk. Така, това са моите контакти, които със сигурност не се четат. Супер. Бяло, бяло. Така. Това горе ми е блога, Facebook и тъна и тъна. Ако някой иска някъде да ми пише, най-отдолу е GitHub репозиторито, има examples. Ми ще се казва там всички екзампъли на всякакви в софтуни или къде съм водил. И съответно има и този екзампъл, който е кръстен Spring Rat. Тоест същия като това, който показах, само че има апдейтнат логин, който да работи. Това е. Ай, мерси от мен. Надявам се, че видях, че не е много трудно да пишем на Java.